Вашия александритен лазер харчи твърде бързо лампите си. Ето го и обещаното видео, част 2, за технологичните несъвършенства при александритните лазери и защо някои модели харчат по-бързо лампите си от други. Първо да разгледаме какво представлява флаш лампата. Флаш лампата е стъклена тръбичка, към която имаме два електрода, а в нея е поместен най-често газ ксенон. Към електродите се подава мощен електричен импулс, който предизвиква така наречения разряд. Какво представлява той? Електрони се блъскат в атомите на този газ и те започват да светят. Защо има разлика при едни александритни лазери и при други? Тъй като съм се сблъсквал с всякакви варианти, модели, фирми на лазери, съм открил две основни несъвършенства. Прави ли ви разлика размерите на тези две флаш лампи? Виждате, че те са различни, съответно и обема газ, който е заключен в тях, е различен, което автоматично означава, колкото повече атоми сме заключили, ксенонови атоми сме заключили вътре в този обем, толкова повече центрове на излъчване на светлина ще имаме. А оттам и по-добро и мощно напомпване на александритния кристал. Именно там е голямата разлика между различните модели. Тъй като, да, може да имат по две флаш лампи на лазерна глава, но когато лампите имат по-големи размери, по-големи вътрешни обеми, то работят в по-сейфти, по-благоприятен режим и затова се оказва, че едни лампи при едни модели се сменят на 3 милиона импулси, на други едва издържат 1,5 милиона, 2. Това е загадката и разликата от модел до модел. Сблъскал съм се и с друго технологично съвършенство при някои александритни лазери. Тъй като александритния лазер, александритния кристал, така е направен, че изисква да работи на една така малко по-висока температура и самото охлаждане на лазерната глава винаги се държи в циркулация, която все пак държи една температура в интервала около 50 до 70 градуса, според различните модели е различно. Но какво съм забелязал? Че има лазерни апарати, които поддържат температурата в лазерната глава посредством непрекъснато светене на тази флаш лампа, дори когато лазера е в стендбай мод и реално те по този начин греят водната циркулация, за да я направят в оптимален режим. Това означава, че когато лазера стои в стендбай мод, той продължава да харчи своите лампи. При едни модели те не се отчитат като работни, но реално те са направени. Така че виждате две технологични несъвършенства. Естествено няма да ви кажа коя фирма как е организирала, но винаги може да се свържете с мен да направим правилния избор на добрия александритен лазер. Очаквам ви, благодаря за вниманието.